Инициативата за създаването на клуба е на пенсионерите от село Копиловци. Тя е реализирана на учредително събрание, проведено на 9 януари. Новият клуб ще бъде регистриран към Съюза на пенсионерите в Кюстендил, съобщи председателят на организацията Малинка Чингарска. Тя добави, че предстои да бъде уточнено и мястото, където ще се помещава клуба, като в тази връзка се водят преговори с ръководството на община Кюстендил. Клуба. На този етап е малко трудно да кажем къде ще се помещава, защото доколкото знаем, детската градина е свободна, но едва ли ще ни я даде общината за ползване там помещение, а в училището е в много окаяно състояние и ще преговаряме с общината и ще видим ако може нещо да се отремонтира, тъй като там течат, покриви падат и така нататък и не мога още да ви кажа. Разговори сме с местния кмет, с читалището в селото, те присъстваха на учредяването на клуба, подкрепиха хората от третата възраст и имаме така уверението, че през цялото време ще помагат и съвместно ще работят както за възрастните хора, така и за селото. Предстои да бъде избрано и име на новият клуб. В момента се правят предложения, които ще бъдат обсъдени от пенсионерите в село Копиловци. Името ще бъде утвърдено след гласуване на ново събрание, което ще се проведе между 20 и 25 януари. Все още не знаем колко членове ще бъдат в село Копиловци, защото има голямо желание за участие. Така или иначе увеличаваме своя брой на клубовете, увеличаваме своя числен състав и същевременно, аз винаги го казвам, за нас е много важно, ако можем да се преборим, да се приеме закона за възрастните хора, за да могат да се решат много от проблемите и втория момент, който най-много на местно ниво настояваме, да започне изграждането на дом за възрастните хора. С новия клуб в село Копиловци общият брой на пенсионерските клубове на територията на община Кюстендил става 16. В тях членуват около 900 пенсионери.